И здравейте и добре дошли в този епизод, в който ще опитам поне да победя Бръб Мадъра. Имам предвид не инфектед Бръб Мадъра. Хора, още сега започвам да се отчаявам. Мале! И още по-зле, че и нещо съществува в действителност. Абе, майко, пише обезпокои таковата. Успокояващите. Така, еко. Така. Кой е алфата сега? Айде! Това ще бъде лесно, имайки си напреди, че тая има само един живот. Но забравих, че тая може да трови много гади. Ако има в онлайна, тук щях да кажа на приятелите да единия да напада помощниците, аз щях да нападам Бръб Мадъра. Чакай, така. Чакай малко, бе. Пише лесно. Твърдич Бръб Мадър, всъщност. Твърдич. Мале! Те с като нинджи се спускат, бе. Мамали! То такова нещо как се забрави. Аз ще победя, бе. Дори няма нужда да се бия с помощниците. Шеш! Мале! Да, тук сигурно ще прекарам останалото време в фатално натравяне. Чакайте! Мале! Чакай! Тук стана много зле. Така! Фрик! Мам, Дженс. Какви копре? Мутации. Чудо, където и чудо. Ето го. Мам Дженс. Така. Добре, това нещо ще ме предпазва от спайдалинговете. Това са онези малките бели паячета. Бръб Мадър Чънк. Бръб Мадър Фенкс. И Бръб Мадър Веном. Добре. Това беше най-лесният бос, който за сега съм побеждавал. Не знам защо се приготвях чак толкова много. В смисъл, вижте с какви стрели се бях приготвил и все пак той свърши цялата работа. Аз още като чух за Бръб Мадъра и си казах, колко ли пък ще е трудното й. И то реално не е чак толкова трудно. Естествено, ако имате Амплион мечът, който според мен е най-счупеното оръжие в играта.
Това са спайдерлинговете. Така. That's strange. Чакайте, аз мисля, че се сложих едно умение, една мутация, която ме предпазваше от fall damage. В смисъл, то са знае, че ще умра от fall damage, ама все пак. Анализ. Chest of Brute Mother Demon и Grades of the Mother Demon. Добре. Чонка. Маска. Така. О, той определено ще го направя. И какво трябва да го... И какви неща са ми нужни за да го направя? Трябва ми само workbench. Това Poison Cloud. Така. Ще трябва да допирам тези работи, няма друг начин. Но смятам да направя ти, защото вижте пък колко много демидж има. За разлика от моя антлен меч. И ще го направя задължително и ще го апгрейдна. Добре. Как се надявам да ви е харесал този епизод. Аз също се изкефих, защото убих Brute Mother. Моята мечта. И ще се видим в следващото видео, в което може да убия някой друг бос. Може Мантисът.